Имам това удоволствие да поговорим малко по темата образование, въпреки че тук се поставяха много различни тези. Жената в каква степен трябва да бъде лидер, в каква степен трябва да отстъпва и да споделя преди всичко своята красота и предназначението ѝ по природа. Аз имах един прекрасен разговор с госпожа Сигрид Дюнен през почивката и споделихме някои наши лични впечатления. Разбира се, не бих ги споделила гласно, защото не бих искала да противопоставяме тези тези. Само ще кажа, че много известни философи и личности в исторически план са казвали, че за всяка една успешна кариера на един мъж стои една жена. Ние в днешно време бихме искали да бъдем равнопоставени и да не бъдем в, предполагам, това мнение, изречено от мен току-що, не се отличава от вашето становище. Не искаме да бъдем за гърба на личността на мъжа. Но това е един много сериозен проблем, за който особено значение има образованието и образоваността. Ще се опитам точно в някакви такива штрихи да засегна някои от моите виждания и с известни статистики, без да ви обременявам, защото единствено според мен духовността в мисленето допринася за израстването като успешна личност. Една личност, за да бъде успешна, би трябвало да има това самочувствие. Едно задължително условие от самочувствието е доброто образование. Образованието в основата на цялостното ни съграждане е важно. И не случайно ние, жените, имаме това предназначение по природа, не само да даваме живот на децата си, но да ги възпитаваме и да ги отглеждаме. Неизменна част от тяхното израстване е и образованието. В съвременното ни общество темата за образование е много комплексна. Причините за доброто образование бихме могли да ги търсиме в различни аспекти. Те са комплексни винаги и зависят от това какво е състоянието на обществения статус, какъв е икономически измерител, за да имаме добри резултати. Ако позволите, една малка статистика от състоянието на малко данни от състоянието на образованието в контекста на представителството на жените в европейски мащаб. Тези данни, чухме много от тях, може би моите ще допълват една част от споделените от преждеговорящите, може би някои ще ви изненадат, но общата характеристика е, че това, което беше споделено и многократно до сега, в една голяма част от професиите и, за съжаление, все още в интереса към специалностите и в европейския контекст са предимно избирани от тези професии, които са по-типично представени от жените. На първо място това са социалните услуги. Както виждате, 81% от жените, от студентите в Европейския съюз, предимно са представени от жени в това направление. Преобладаващи процента на дамското присъствие е традиционно към педагогическите науки, в не по-малка част към здравеопазване. Може би, ако трябва да разнищим тук процента на завършващите медицина и на всички съпътстващи специалности към здравеопазването, процентът би бил по-различен и по същия начин стоят почти в същите измерения с цифри е отношението към хуманитарните науки и, както виждате, другите изброени, изкуства, журналистика и прочие.
Един много важен штрих, който в някакъв аспект беше споменат и от вице-президента с много интересното представяне на лидерството на жените, тук почти в същия контекст е представянето на жените в различните области на природните и точните науки. Все още в европейски контекст и след малко ще видите какво е състоянието и в България, ние не можем, ние имам предвид жените, не сме паритет с представителство, с интереса на мъжкото съсловие към тези науки. Както виждате, 36,9% от студентите в областта на природните и точните науки е представянето на в европейските 27 страни членки. По-малък е този процент на жените, отколкото съответно същия за мъжете. Много нисък е процентът също и участието на жените в специалности, които са свързани с инженерните науки, с производството и с строителството. Специалности, други, които има по-малко жени, са информатика, транспортни услуги, инженерни науки, промишлено производство и така нататък. В тези науки все още присъствието на жените, обяснимо, е по-малко. Един интересен пример бих искала да ви илюстрирам. Например, в последните години в областта на Нобеловите награди има само три дами, които са получили Нобелова награда по физика. Едната от тях, добре известна, е Мария Кюри. Последната награда по физика, втората е на Дона Стрикланд, която получи през 2018 година. Присъствието на жените в присъждането на Нобеловите награди не само като фактология за тези науки, но и цялостното им участие в номинациите красноречиво говори какво е отношението най-вече на тези, които вземат решение колко човека да бъдат номинирани и присъствието винаги е в интерес на мъжете. По-голямо впечатление прави, че много слабо представените в природните науки жени не е поради когнитивната неспособност, а поради образователната политика, която съществува в голяма част от европейските страни и съответно поради определени стереотипи. За съжаление, все още не можем да превъзмогнем тези стереотипи. По-нататък ще се опитам да споделя и на какво се дължат тези стереотипи. В България ситуацията не е много по-различна. Завършващите висше образование според данните, които виждате на презентацията, са покачващи се във всяка следваща година, но все още не са толкова задоволителни. Прави впечатление, че и тук завършващите висше образование в специалностите, които преди малко оповестих, предимно са жени, там процента наистина е по-висок, виждате 52,1. Но в дисциплини като природни и други науки, по-високия дял естествено се взема от мъжете. Радващо обаче, че България е в европейски мащаб е водеща по отношение на представянето на жените, както вече бе споменато, но редом на първо място от новите страни членки стои Литва, България на второ място с представителството на жените в науката след Латвия, редом с Латвия. Литва е на първо място водеща, България на второ място редом с Латвия. Бих искала да споделя
и едни данни за заетостта на жените, които са едни от последните заетостта на жените по отношение на мъжете. Защото всичко от тази взаимовръзка, която правим с образованието, тя е в контекста на предпочитанията при вземане на съответните работни места. Виждате, жените са с около 10% по-малко ангажирани, отколкото мъжете. И от тук съпоставката, госпожа Йотова не си позволи, но аз ще си позволя да направя, да поднеса две цифри, които са в съпоставка за брутното възнаграждение на мъжете, съпоставимо с това на жените. Виждате разликата почти с почти една трета от заплатата, която получава на жените, което е доста съществено. По-нататък става ясно за данните, които говорят какво е възнаграждението, което жените получават по отношение на възнаграждението, по отношение на пенсиите, така че и тук и в тази сфера, в това направление има много какво да желаем. Споменахме колко сме напредничави и колко България стои добре, това наистина е факт, в използването на новите технологии и конкретно на интернет. Знаем, че България е на едно от водещите места по отношение на много от европейските страни, но и тук процента на жените, които използват и работят с компютри, е малко по-малък, малко по-нисък, отколкото този на жените. По отношение на лидерството на жените в различните институции, отново ще се позова на цифрите, а именно, че представителството в ръководните институции, виждате какво е съотношението, в Народното събрание броят на мъжете е почти 73%, в Министерски съвет 75%, почти в полза на мъжете. Ако трябва да се позова, например, в администрацията в Стара Загора, приоритетно е присъствието на жените в ръководството на общината. Вече от втория мандат имаме пълен паритет, защото сме заместниците, сме двама на двама. Когато се смени и ръководството на него, в бъдеще може да получим и превес. Всичко това е една добра характеристика. Тук госпожа Мария Жекова каза как даде съвет, как трябва администрацията повече да рекламира себе си. Вероятно има своите основания, сигурно е така, но в контекста на ролята на жените във всички от тези дейности, които се случват в община Стара Загора, уверявам ви, това, което е най-достъпно за населението, това са предимно културните събития, образование, всичко в социалната сфера. Уверявам ви, че всичко това, двигатели са предимно жени, така и представителството в различните отдели, които работят тук в общината. Малко в исторически план бих искала да върна нещата. Госпожа Йотова също спомена, че българската започнала е била допусната да подава своя глас и своя вод по време на избори, едва в 37 година. Но освен политическия вод, важно е и търсенето на права и получаване на адекватни възможности за обучение, защото едва в следващите години, в 1901 година, жените в България са допуснати за първи път да учат в Софийско висше училище. Едва в 1901 година вече имаме създаване на първото Софийско висше училище преди създаването на Софийския университет Климент Охридски. Тук, ако трябва да търсим културологичните основания, те не са в България, не са по-различни, отколкото цялата атмосфера на Балканите, а именно нагласата, че жената трябва да се стои повече в къщи, да бъде ударена на домакинството. Тук имаме и много религиозни въздействия, но виждате една красива българка,
която съм избрала не случайно, защото мъжете, докато са били от туризм, така предпочитани да изкарват прехраната, българки, жената е трябвало наистина да се подава, да отвежда децата си. Аз правя един преход към състоянието на образованието в България, в исторически план, за да стигна до днешното състояние и в Стара Загора. Имаме обаче и много добри примери, които можем да ползваме като лидерски такива. Защото първото светско училище, което е създадено, е училището на Анастасия Димитрова в Плевен. И след това виждате в така изброените как следват. В този контекст постепенно започва това развитие и това представяне на жената в сферата на образованието, но трудно жените успяват да достигнат до изравняване на правата с мъжете, така както е по законовите основания. Тук трябва да отбележим някои от най-емблематичните лидерки жени. Както виждате, Надежда Станчова, първата жена дипломат в Европа, преводач, Елисавета Карамихайлова, и тук вече се появява на едно сериозно поприще. В следващите няколко акцента бих искала да представя какво е мястото на жените в Стара Загора и техния принос в образованието, в исторически най-напред много бърз преход. На първо място Анастасия Тошева. Анастасия Тошева е една много известна фигура в Стара Загора. В исторически план много често я поминаваме, а в днешното ни съвремие на нейно име имаме образователна институция, имаме награди, които носят името на Анастасия Тошева, има също така и улици. Това е първата българка, която със своите възгледи за девическото образование успява да създаде първото българско девическо училище и това училище се помещава в църквата Свети Димитър. И по-късно тя продължава да преподава и да увлича немалко българки за образование, защото в този период не е било толкова типично българките да продължават да се образоват, особено в сферата на висшето образование. Едва през 1878 година Анастасия Тошева става директор на новооткритата девическа гимназия и един пансион към нея, което е едно голямо завоевание, и затова това е една от най-значимите личности в наше време. От тази епоха стои името на Христина Морхова, една друга личност, която ние старозагорци, с която много се гордееме. Това е световно известна оперна певица, едно от най-доброто сопрано за своето време, както я наричат гласът на три октави. Родена е в Стара Загора, но много дълго е работила Христина Морхова в Чехословакия. На нейното име днес е отдаден патрона на музикалното училище Стара Загора, носи името Христина Томова. Към нея може да добавим Ана Томова, Синтова, и от нашето съвремие няма да пропусна да отбележа Веселина Кацарова. В областта на изкуството, както така отбелязахте и вие, има много представителки на дамския пол, и това безспорно е много положително, защото дори в тази сфера присъствието и подкрепата за техните прояви не се е постигала много лесно. И без препятствие. Веселина Кацарова е едно изключително дарование.
Днес тя е артистичен директор на Старозагорска опера и тук старозагорските представителки на Зонта клуб Стара Загора ще споделят и ще подкрепят моята теза, че тя изключително много допринася за популяризирането на операта не само в града, в страната и вече нейното качество е добре известно и в европейски мащаб. Стара Загора има и в своята история и жена кмет, за съжаление единствена. Била е кмет малко повече от 2 години. Завършила е славянска филология и след това е продължила да учителствува. Това също е едно доказателство в каква степен образованието е едно от необходимите условия, за да може жената да заяви своето самочувствие и да достигне до ръководни и лидерски позиции. Какво е състоянието на образованието в Стара Загора днес? Виждате от цифрите, че в преподаващите в средното образование броят на жените е почти кореспондиращ на цифрите, изложени на съпоставките до сега. Те са преобладаващи във всички случаи. Броят обаче на момичетата и на обучаемите по отношение на общия брой ученици е почти равнопоставен. По-интересно е следващата форма на обучение, което в последните години страшно бързо се развива и предизвиква голям интерес в образованието. Това ще допълни и необходимостта от създаване на такива специалисти и работна сила за онези професии, които са дефицитни, а именно чрез развиване на дуалното образование. Тук ние в Стара Загора работим добре в съдружие с бизнеса и се създават добри условия за подкрепа на дуалната форма на обучение, но и в този вид обучение, което се предлага, броят на момичетата е значително по-малък. Той е по-малко от почти една трета. Разбира се, с тенденция това да се разраства. В Стара Загора има два кризисни центъра. Един от който снощи получи след постановката, която имахме удоволствието снощи да гледаме моноспектакъла. Един я получи една част от дарението, което вие присъстващите на спектакъла и дамите на Зонта клуб Стара Загора взехте решение да направите. Тези два кризисни центъра са изключително добре работещи. Те са от едно сдружение Самаряни, които управляват. Виждате какви са цифрите и колко често има интерес от клиенти. Община Стара Загора подкрепя всячески работата в тези центрове. За съжаление обаче, броят на нуждаещите се не намалява. И аз искам да завърша с това. Нашата основна цел би трябвало да бъде да намалим, да се стараем всячески да намалим тази физическа агресия, която, за съжаление, непрекъснато пада възрастовата граница. Това е присъстващо и в образователните институции. И ролята на семейството тук е изключително голяма. Агресията, за съжаление обаче, в моите наблюдения са, че освен в образователните институции се проявява, но тя е резултатираща от агресията в семейството. Изключително важна трябва да бъде нашата роля и аз съм сигурна, че това, което Зонта клуб прави не само в Стара Загора, но и в страната, с подкрепа на различни каузи ще постигнем по-добър резултат, защото
привличането на родителите за различните каузи и възможността да им въздействаме би било нещо много е изключително необходимо и всички трябва да положим усилия в тази посока. Не си позволявам да говоря за маргинализираните общности, за етносите, защото тук дамите след мен ще споделят как изглеждат тези. Там има много фактология, която е много обезпокоителна, но всички трябва да обединяваме усилия в тази посока, да приобщаваме родителите, да въздействаме на агресията, а по този начин ще намалиме и броят на насилието над жени. Благодаря ви. Ние благодарим, госпожо Сотирова. Наистина образованието е един от ключовите фактори. Фактор за това, че за да имаме някаква икономическа независимост, ни е нужно образование. За да бъдем жени лидери, отново ни е нужно образование, добро образование. Благодаря, беше много интересно и особено съм доволна, че се върнахме и назад в историята на град Стара Загора, за да видим къде стоят жените. Сега предлагам да погледнем към възможностите за икономическата независимост на жените на Балканите като предпоставки и правна регламентация за издигане на социалния им статус. Тази тема ще ни представи следващия ни лектор, а това е госпожа Росица Димитрова, директор социални дейности в община Велико Търново, а от 2017 до 2018 госпожа Димитрова беше заместник министър на труда и социалната политика. Заповядайте. Благодаря, госпожо Светанова. Здравейте от мен. Аз казвам Росица Димитрова и съм директор дирекция социални дейности и здравеопазване в община Велико Търново. Уважаема госпожо Дуден, уважаема госпожо Трачева, уважаеми дами и господа, позволете ми най-напред да благодаря на госпожа Донка Илиева за любезната покана, която тя отправи към мен да присъствам на тази страхотна инициатива, тази значителна и важна за всички нас, за обществото ни и за Европейската общност, от която сме част, инициатива, свързана с признанието, с статута, с мястото на жената в съвременното общество. Както и преждеговорившите, аз ще се позволя да представя пред вас информация, която съм подготвила, на която благодаря и на колегите ми и бившите ми колеги, но смятам, че няма бивши колеги, защото ние сме един отбор, работим в социалната сфера. Заедно с данни, които съм поискала от Министерството на труда и социалната политика и, разбира се, информация, която ще представя освен международното националното законодателство и приложението на равнопоставеността в нашата община, в община Велико Търново. Смятам, че ще ви бъде много интересно, с което започвам с една тема, която, както се каза, в едната година, която бях заместник министър, беше тема в моят ресор, свързана с равнопоставеността на жените и на мъжете. Така че равенството между половете е един от основните принципи на Европейския съюз, който е гарантиран в хартата за основните права на Европейския съюз. Основна цел на стратегия Европа 2020 е създаването и модернизирането на европейският социален модел, чрез изграждането на съгласувана рамка от политики за равенство между половете в държавите членки на Европейския съюз. Както всички казаха, няма как България да не се гордее, от кога в България се дава възможността на жените да гласуват, но освен да гласуват, да бъдат и избирани. Пък да бъдат и избирани и да участват и в, така, в най-висшето управление, в Народното събрание. Тук си имаме народни представители. Така че господин Гьоков по-нататък в моята тема ще допълва и ще помага, за което му благодаря. През 1937 година в България се постига частичен успех, като жените майки от законен брак получават правото да гласуват в местни избори, но не и да бъдат избирани. През 1938 година това право се разширява за гласуване в парламентарни избори за жените над 21 години, които са омъжени, разведени или вдовици. През 1944 година жените в България придобиват равни избирателни права,
а през 1945 година в 26-то обикновено народно събрание са избрани първите 16 жени за депутати. Понастоящем България е отчела както традиционната роля на жената, на жената майка и съпруга, така и необходимостта от създаване на равни възможности за нея във всички сфери на обществения, на икономическия и на политическия живот. По данни на Европейският институт за равенство между половете, България бележи значителен напредък за постигнати резултати в областта на равнопоставеността на жените и на мъжете. През изминалата 2018 година България е на първо място в Европейския съюз по дял на жени и момичета в сектор информационни и телекомуникационни технологии с 27,7% при среден процент за Европейския съюз от 16,1%. България е на първо място и по дял на жените IT специалисти, които са близо 30% при 16% средно за страните от Европейския съюз. На ниво Европейски съюз, напредъкът в равнопоставеността между половете, постигнат от отделна държава членка, се измерва именно чрез този индекс за равенство между половете. Този индекс е комбиниран показател, който измерва комплексно напредъка на равенството между половете и е неразделна част от ефективната политика. Шесте основни области на индекса за равнопоставеност на половете са работа, пари, знание, време, власт и здраве. Най-високи резултати за България са в областта здраве 76,4%, а най-ниски в област време 42,7%. В останалите области данните са работа 68,6%, пари 61,9%, знание 53,3% и власт. Благодарим на госпожа Димитрова за изключително изчерпателния доклад, който ни запозна в подробности с законовите рамки не само в България по отношение на разглежданата тема, но и с международните документи и регламенти в областта. На няколко пъти в доклада на госпожа Димитрова чухте равни възможности, равни възможности, равни възможности. Чисто практически, или по-скоро чисто законодателно, българската държава, а и държавите в региона, се опитват действително да създадат такива за всички жени и всички мъже. Същевременно в общността на жените има жени, които поради своят етнос или своя произход нямат равни възможности с останалите жени. Следващият ни лектор ще засегне именно такава тема, който е един от проектите на Zonta International за България 2018-2020 година, а именно ранните бракове или детските бракове. Както казва госпожа Сузани фон Базовец, международен президент на Zonta International, нека да спрем да ги наричаме бракове, всъщност говорим за престъпления. Къде се намира България тук? Ще ни представи госпожа Теодора Думова от Центъра за междуетнически диалог и толерантност Амалипе, като се опита да даде отговор на философския въпрос ранните бракове в ромската общност, може ли Сизиф да прехвърли планината? Госпожо Крумова. Благодаря много. В самото начало искам да кажа, че искрено благодаря не само за поканата да говоря по тази тема тук, а и за това, че Zonta International обръща такова внимание на този проблем, защото е крайно време тази тема да бъде изчистена от стереотипите, от жълтите сензации и да положим усилия, такива се полагат не малко, резултати има достатъчно, аз ще ви покажа след малко, но тогава, когато всички заедно се опитаме, всеки има роля в този процес, наистина могат много по-бързо да се случат нещата. Не случайно избрах такова заглавие, защото един от основните стереотипи е, че това е тема, по която не може да се направи нищо, което съвсем не е така. Разбира се, това не е лесна тема. За мен лично е и болезнена тема, защото
За нас това не е чиста статистика, за нас това е ежедневие и лични истории, през които минаваме всеки ден, опитвайки се да помогнем на все повече и повече момичета, защото това, което ние в нашата организация в Амалипе вярваме, е, че модернизацията на една общност се измерва от това, доколко модерна е една жена в общността. Колкото по-модерна е жената в общността, толкова по-бързо се случва модернизацията и в самата общност. И затова в самото начало бих искала така да ви провокирам с две снимки, които съм избрала. Искам да ви помоля съвсем така набързо като брейнсторминг да кажете каква е според вас разликата между момичетата на тези две снимки. Сложи така да се виждат едновременно снимките. Съвсем така бързо като... Моля? Едната е едно момиче с бебе, другата е едно момиче в видимо в университет. Едната е майка, другата е студентка. Възрастта. Не едно и също, макар че можеше да е едно и също момиче. Едната е усмихната, така. Образованието. Да, всичко това е абсолютно вярно. Има и още една разлика между двете момичета, която е много съществена. Освен възрастта също така, най-голямата разлика е, че ако момичето на първата снимка не е намерило някой, който да повярва в него, момичето на втората снимка е намерило хора, които се застанат зад гърба му. Хора, които да му покажат, че може да успее, които да му помогнат да създаде мечта и да повярва в нея и да преследва тази своя мечта. И в това е същността на ранните бракове. Казвам го с оговорката, че не говорим за бракове, за съжителство, защото естествено тази възраст няма как да са бракове. Голяма част от тези деца дори не си представят, че имат бъдеще. Представете си, ако вие сте израснали в едно семейство, в което майка ви се мъжила на 14, живеете в гетото, всеки ден ви повтаря, че от вас нищо няма да стане. Що ли пък да стане нещо от вас? Майка ви е била така, баба ви е била така, то от циганин професор не става, предполагам, че сте чували този израз. Няма как това момиче да си изгради представата, че от него може да се получи нещо. И още един въпрос, преди да продължа нататък. Искам да помоля да се дигнат ръцете всички, които обичат марачика. Обичате ли марачика? А обичате ли го? Ами всъщност няма такова нещо. Но не знаете дали го обичате, ако не сте го опитали. По същия начин и с тези момичета не знаят какво би могло да се случи с тях, ако никога не са го опитали, ако не са видели другата страна на монетата. И точно за това е нашата роля да им покажем, че има и друга страна. Няколко основни тези съм извела. Първо, ромската общност не бива да бъде стигматизирана с този проблем. Това не е проблем на ромската общност. Да, в момента основно момичета от ромската общност са потърпевши от ранните бракове, но това е проблем на всяка консервативна общност. Това е било и в българската общност преди 100 и доста и известно количество време години, било е в турската общност, в момента е в ромската общност. Този процес се развива, той ще премине, от нас зависи колко по-бързо ще се случи това. Съществува, както казах, обективен процес на промяна, той се случва на много места с различен интензитет, в зависимост от групите и спецификата на региона. Има места, в които това почти го няма вече като проблем, има места, където е много засилено и всъщност тези места обаче дават облика и общата представа за проблема. Тук регионът, за съжаление, е такъв, защото Стара Загора, Сливен, Ямбол, Бургас, Североизточна България, Пловдив, Пазарджик са региони, в които има по-голяма концентрация. Благодарим на госпожа Крумова, че ни е запозна с така една изключително интересна презентация. Винаги се личи, когато един човек работи на поле, както казваме. Много ви благодаря. Считам, че сътрудничеството между Зоната Интернешнъл и в частност клубовете в България, Румъния и Македония, за България разбира се, в България, трябва да бъде възстановено. Благодаря ви още веднъж. Много интересни неща чухме в рамките на този втори модул от нашата международна конференция.